Здравейте, аз съм Кръсто Кръсов от Мув ТВ. Днес ще правим първата квалификация, дивизия RX Team. Имаме лост 20 кг и тежест също 20 кг. До нас също имаме 20 кг. Тренажерът ще бъде оправен по време на почивка. Ще има ли от време, защото няма тройка тук? Да, има. Как да няма? Виж, няма. Направо. То ще отчете, бе. Няма. Сега в момента няма. Не мисля, че съм го барнал. Седни, да, седни го фокусирай. Ако нещо спрем, ще почнем чел. Ако нещо е бъгло, това ще го правим. Сега ще видим дали брои от 3, 2, 1 отдолу. Готов си, Крис? Да. Дай, натискай го. 3, 2, дай! Едно. Тяга. Кен. Слаби. Цял. Два, две. Браво. Тяга. Кен. Браво. Слаби. И брейкваме. Брейкваме. Диши. Как така? Не, не, какво така? Тяга? 40. Правче. Хенк. Супер си хубаво. Супер си Крис. Браво, че. Браво. Хайде. Лош. Хайде сега ти ми се края. Без да се бар. Давай. Единички до края. Хайде сега. Тяга. Хенк. Ужас. Добре. Склад. Ставаш. Пет. Браво. Ай, Крис, айм, че! Дигай! Значи те ще продължаваме, ай! Гърба! Тя е Държ гърба! Браво! Склад! Държ гърба! Ставай! Браво! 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 Браво, супер си! Айм, че! Айм, че! Държ гърба, брат! Ай! Ретите напред! Давай, не така! Добре, тяга, кен! Влизай бързо! Браво! Склад! Айде, склад! Браво! Браво е! Браво! Още едно! Още едно! Браво! Айде! Едно! Айде! Айде, дай, Крис! Давай! Последно! Айде! Браво! Айде, че тяга! Кенк! Дръж гърдите напред! Дръж! Браво! Браво! Дръж! Дръж! Дай, дай, дай! Браво е! 28, супер си! Идеално! Значи, чивай! Да, да. Само някой да не ни звънне. Това е само симулятор. Един чиф крака на задните. Една минута. Готови сме. Пай. Колко време почивка имаш? Още 40 секунди. Движи се, разтърсвай краката. Разтърсвай краката. Диши дълбоко. Диши. Давай сме дълбоко. Дълбоко. Това е точно. А, така. Диши хубаво, че е. Това е. Връщай се. Връщай се. 30 секунди. Двайсе! Почваме с въже, кога си вземе въже? Десет! Пет! Четири! Три! Две! Едно! Дай! Тя добре отхвана, да? Да, да си, да. Малко да се виждам.
така снимаш тренажора и тогава си тренажора. Да, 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 знам. И ама подснимал съм вече един път. И Тонката разбира какво направи първия път. Тонката снима Мари и Мари направи минута и 15 или 20 и той натисна паузата. Вика сега, кога да пусна пак? Ай, Крис, една минута, дай! Дигай тази топче! Айде, бе, дигни от че! Можеш да става, бе! Давай! Давай, обче! Пак ти е лесно от човек, давай, бе! Ай, Крис, накрая си! Диши добре. Добре си. Много си добре. Това дишане няма ги прави.